Здравей, България, като гледам Василковски как се приготвя, работа не върви на добре. Не ми изглежда много оптимистична прогнозата, мислех малко по-ведро, ама стоя дъждобран, какво означава това, Ники? Значи, какво да ти кажа? Като погледнеш тия две седмици напред, общо взето толкова много валеж, напоителни пролетни валежи очакваме, макар и вече добрата новина да е все пак, че те ще са от дъжд, няма да има снеговалежи. Така, погледнато, реално са няколко циклона, които ще минат над Балканския полуостров. С много голяма вероятност единия ще ни захване сега в понеделник, т.е. днес, и ще ни държи до сряда. Той ще засегне повече източна България с по-значителни валежи в югоизтока. След това в петък преминава пък студен атмосферен фронт. Това винаги е свързано с грамотевични бури, с невероятно силен вятър очакваме в петък. Между другото, опасно силен вятър в цялата страна, грамотевични бури, краткотраен интензивен валеж. След това около Великден, събота, няма да са толкова значителни валежите, но от неделя до към вторник, сряда, което сряда е 19 април, ще се развие пореден такъв циклон средиземноморски с отново значителни валежи, по-значителни количества в Южна България. И така, общо взето погледни, чак до към 20 и след 20 април времето ще стане много често променливо и динамично. Аз си мисля, има че слънце, като имаш такива червени точки, това е добре. То е добре, защото температурите са високи. Жълтите точки, където ги виждате, са температури дневни стойности от 10 до 15 градуса. Съответно, оранжевите точки, там температурите ще надминат 20 градуса. Пролетно време вече, безспорно, забравяме за усещането за зима, което беше буквално до онзи ден. Някакъв ангажимент за събота срещу неделя? С много голяма вероятност ще има валежи. Ще има валежи в различни точки на страната. Няма да са повсеместни и в неделя ще вали през деня. С много голяма вероятност след това ще са по-значителните валежи и те ще обхванат от юг на север почти цяла България. Някъде няма да са толкова значителни, но колкото така да се наложи да сложи човек един такъв дъждобран или да си има чудо. Така, ако пък не е чак така, ще е по-добър сега, контраст. С циклоните винаги го има момента, че реално ако мине центъра на този циклон 30 км по-на юг, нещата в България тотално могат да се променят, но при всички случаи атмосферната циркулация е такава, че създава динамично време, ще има валежи и то да. Е нормално за пролета. Хубавото е, че доста вода ще се излее, ще се напълнят язовирите, където са празни. Има и такава опасност от възникване на свлачища при толкова много влага за такъв период от време. Има предпоставки за възникване на нови свлачища, активизиране на стари свлачища, разливи по реките там, където се излее за малко време по-значително количество дъжд и така. Такова добре, време Ники, очакваме. Да, няма да искаме любопитните повече. Любопитните сюжети, веднага се връщаме към Великден, който вече мина в католическия свят. И така една от снимките, които добиха доста голяма популярност, са тези великденски зайци. Така посрещнаха Великден в Унгария. Популярна шега последните дни, тъй като там времето за... Ние ако се оплакваме тук, да. Там хората имат много повече основания да се оплакват. Доста дълго време един така леден език от Арктика задържа студен въздух на Централна Европа и температурите бяха доста ниски. Още един сюжет от тази държава. Сега ще видим как хората се оправят с замръзналите лозя, т.е. ниските температури в тези насъждения. Виждате, палят се огньове, така че да поддържат по възможност температура над нулата. Това е за да сгрее, не за да свети. За да сгрее, да, не за да свети. Виждали сме го това и други такива периодни застудявания във Франция. Много често го правят по същия начин в лузята. Хората си пазят все пак виното. Още нещо интересно, сега ще видим. Черен щъркел се появи в търговище. Белите дойдоха, сега ред на черните да дойдат. Свързва се с доста положителни, как да кажа, поличби за късмет, за хубави неща. Това е като бялата лястовица, само че е щъркел. Да, и не е бяла, е черен. Така ли? По-странно животно винаги в народните вярвания е свързано с нещо повечето пъти хубаво. Но да, търговище.bg.com сайта показаха тази снимка и съобщиха, че този черен щъркел се е появил в парка в търговище. И последно,
невероятно живописни кадри ще ти покажа от, ботаническата градина в Балчик, където около Великден, така казаха специалистите там, ще видим, може би, така най-големия пик на цъфтежа на лалетата. Около 58 000 лалета, ако тръгне видеото, ще ги видим как изглеждат. 58 000 лалета са засадени и почти повечето, като гледам, са цъфнали. Така изглежда градината отгоре, снимана с дрон. Виж за каква красота става въпрос. Нещо, което човек си струва да посети точно сега около Великден, тъй като ще е пикът на този цъфтеж пролетен. Чакат да бъдат видяни и оценени лалетата в Балчик. Ники, благодаря ти. Да, и че дари дъждобран задължително на следващите дни. Да, който има дъждобран, да го ползва. Да си го приготви. Доста показателно беше начинът, по който се появи Ники за началото на прогнозата. След